Стоп на войната по пътищата. Десетки легнаха на паважа в центъра на София, за да покажат какво означава да има стотици загинали на пътя само за една година. Инициативата е на Асоциацията на пострадалите при катастрофи и за първи път се прави у нас. Само за миналата година във войната по пътищата у нас са загинали 655 души. Толкова беше и идеята да се съберат и да легнат на паважа. Дойдоха по-малко, но всички обединени от каузата да бъдем по-отговорни на пътя. В Деня на детето десетки младежи също застанаха зад каузата. Да покажем своята съпричастност към хората, които са претърпели катастрофи и ако може да се направи нещо за това. Какво трябва да се направи според теб? Ами по някакъв начин да се предотврати, да се спазват законите, които са. Основният проблем продължава да бъде според експертите, че шофьорите много често подценяват ситуацията. Ние загиваме в пътното движение, така както живееме, както отиваме на работа, както отиваме на училище, както се разхождаме по улиците и не познаваме опасностите. Всички трябва да се осъзнаем, че на пътя процесите са коренно различни от това, което е на тротуара, което е вкъщи, което е в предприятието. За една година на пътя са загинали 33 деца. 70% от тях са били пътници. Това са 2 класни стаи празни. Това е най-тежкото Божие наказание. Може би човек, родител да загуби детето си, не го пожелавам на никой. Но, за съжаление, децата загиват заради безразсъдството на възрастните. Надяват се и, че дори за 3 минути на паважа могат да спасят живот. За новините на Нова, Мия Димитрова.